Сега много хора ще бъдат в шок от това какво бебетата ядат. Чушка, печена. Ох, че вкусно. Да. Хубаво ли бе, тате? Оф, добре, тате, прибирам камерата. Ай, хапвай си. Харесва им всъщност. И на двамата. На Матео? Да. Цоцка си. Я да видим къде. Ето го. Ето. Тъс чушка от кога мога да се дава? От 6 месец. Значи всичко точно. Естествено, аз не им давам нещо, което не мога да давам в 6 месец. На нас кога? Той е 8 май. Значи сега ни ще го изелем. Да. Мет! Скрил съм се тук, защото като видят камерата и особено Матео спира да яде и само стои и гледа камерата. Ама те ядат с чушка. Така сладко мляскат. Знаеш ли защо в момента не могат да хващат и тия малките парченца? Защо? И им трябва помощ, като станат такива дребни. Защото още нямат пинсетен захват. Това нещо се наричало пинсетен захват. Те ли? Така, И като те заради хващаш. това ги фащат те Да, те хващат цяла шепа. няма как да стигна до него. Да, точно. И затова като станат такива дребни, им трябва помощ, защото не могат да ги хванат просто. Па, ще ми задеш пръстите, бе. София, какво правиш, тата? Мале, как мляска. Доволно. Те ще изядат цяла чушка обаче. Да. Давай, хъпи. Хъпи. Добре, ще го изкуриш. Хищник. Виж колко голямо парче между другото ми Да, в устата. Изяди го? Ще го изплюй ли? Аз викам, ще го изплюй. Направо Тя си го изяди. хапна. Мале, моите хищници. Всичко ще ядат като баща си. Надявам се, че няма да са като мен. Да, там всяка, не като майка си. Да. Браво, браво. Здравейте на всички. Вчера с Ловчето и с Страй хапнахме здравословно, салатка, пилешко филе, много добре. И не сме прекалявали с количеството. Да. И сме много добре днеска, заедно с бебетата, които ядоха чушка до преди малко, както видяхте. И сега отиваме на едно много специално за мен място. Много готино, на което имам много истории, които да ви разкажа и сега ще ви ги разкажа всъщност. И явно не съм идвал тук доста отдавна, защото виждам много неща са променили. А как всъщност не е чак толкова отдавна, не знам защо не съм ги забелязал. Отдавна се. Първо, бебетата са на 6 месеца. Второ, аз докато бях бременна... Идвах по едно време. По едно време Ловче, ама не към края на бременността. Да. По-началото съм. Бая време явно. Да. И е станало много добре. Да, дойдохме на градския стадион. Тук е просто толкова много спомени имам, толкова ми е яко кадо всеки път. Преди заедно с Ловчето сме идвали, даже без да тренираме, само да поседим, защото тук енергията е някаква друга. Като има много спортуващи хора, някак се чувствам добре покрай мене, като са. Дори аз да не тренирам. Да, ама по едно време и тренирахме тук. Да, естествено. Не сме идвали да едем джуниори. Да. Докато другите тренират. Никъде не се е случило. Не се е случило. Ама да, имам предвид, че просто сме идвали дори за това, само да стоим. Иначе си идвахме да се тренираме. Дойдохме с бебетата за първи път, малко да го видят. Матео спи няма го види, ама не се знае докато се събуди. Но як. София, впечатлена ли си от това голямо място? Харесва ли ти? Като пораснете малко ще идваме тук да бягаме всички. Ще играем тук на топка. Ти колко ще бягаш? Ох. Тя въобще си има много сериозен проблем с бягането. Като идваш с мен да бяга, тръгваме заедно, бягаме 2 обиколки заедно, после тя почива една, после бяга пак с мен една, после почива 2. Там накрая се събират около 5 обиколки, ама Зори е много. Най-омразното и нещо е. Много мразя да бягам, значи мога да тренирам на едно място. В смисъл, не че много време, нали, ама предпочитам го това нещо, да правя някакви упражнения или нещо такова, обаче да бягам. Много мразя. Аз ми става скучно докато бягам просто. Наистина, не е моето. Пък за мен е точно като медитация бягането. Направо си е като медитация. Даже първия път, сега ще ви разкажа една много интересна и готина история. Първия път, когато започнах да медитирам. Значи, чела съм
за медитацията, гледал съм и като повечето хора съм бил супер скептично настроен, нали? Представяш си там, че стоиш в поза лотос и си привиждаш някакви неща или нещо подобно. Медитацията е нещо съвсем друго, което наистина може да ви помогне много. И заради и се заребих и викам, айде ще прескоча предубежденията си и ще започна да медитирам. Не съм някакъв постоянен, правил съм го няколко пъти, но първия път, в който медитирах, се случи така, че докато медитирах, дишах си бавно, представях си някакви работи, слушах си така много успокояваща музика, въпреки че най-вероятно не е препоръчително да слушате такава успокояваща музика, нали, звуци от природата, докато медитирате, но аз го направих по този начин. И, честно ви казвам, направо се пренесох на стадиона. Точно когато бяхме малки, само че не на този стадион, а на стадион Дунав. Когато завършихме тренировката, обикновено си правихме 2-3 обиколки около целия терен, нали? И после лягахме точно на този корнер, само че на другия стадион, нали? Не на този. На левия корнер към нас, който е, лягахме там и си почувахме. И той го правихме всеки ден, в продължение на години. И когато започнах да медитирам, първия път, в който реално се случи нещо, се пренесох точно там. Започнах да виждам всичко с най-малките детайли. Как лежим на тревата. Направо си виждах къде имаше дупки по терена, нали, малко по-кало, къде се измествахме на тревата, точно, нали, да сме легнали. Имаше там един жълт лоз, такъв, на който се набирахме. Помня си всяко едно парче отлющено от боята. Реално ви казвам, супер много настръхнах тогава, викам, мале, какво беше това? Толкова много се пренесох, такъв спомен отключих ли, не знам как точно деса, обаче направо беше феноменално усещане. Смятайте колко важно нещо е за мен това, нали, тези стадиони, дето сме израснали на тях, щом при медитацията и да отключа. Ще идваме тук да гледаме Матео. Да. Между другото, някой написа, елате на марш на Дунав, очакваме ви в агитката. Не, че нещо искам да кажа, ама най-вероятно вие ще сте хората, които ще пеете името на Матео. Да, Матео се събуди. Оле, пак ли бе тате? Той само усети, че сме на стадиона и заради. Ама трябва да поспинкаш. Ние просто спряхме количката и... Добре, дай да обикалям с него. Аз ще обикалям. Останахме с София тук, докато ловчето разхожда Матео. Да може да го преспи. Хубаво ли е тук, бе тате? Интересно. Нещо ново. Или ти по-скоро гледаш сянката ни? Не, този стадион мечтаехме да играем преди като малки. Просто толкова много мечтаехме, защото е много готин самия терен. Нали, като те, които гледаме мачовете там, примерно в Англия, в Испания, те изгледат. Сега, със сигурност ние на същото ниво, ама е много по-хубав от примерно този, на който тренирахме Дунав. Той беше целия в дупки, тогава не беше толкова добре оправен. Беше много леш и тук си мечтаехме като деца да играем. Само гледахме тук мъжкия отбор, нали? И си викаме дано някой ден на нас не се случи. И в последствие стана тъй, че наистина започнахме тук да играем последните си години като юноши, старша възраст. Играехме мачовете си тук и беше просто уникално. Само че въпросът е, че терена е доста голям. Доста по-голям отколкото Дунав и пада бягане, хич да не е, особено като играеш в средата халф, излиза ти дробеца. Спомням си тук на един матч, даже срещу Лудогорец играем. Играем срещу Лудогорец, 0-0, закучил са матча. Ние едните ще бият, ни другите. Направо се вижда как матча ще завършите. Няма положение, кой знае какви. Всички вече все едно са се примирили. И имаше един корнер от тук за нашия отбор, ние нападаме към тази врата. Корнер. И тук става някакво меле в наказателното поле, избива са топката и от там, около 25-30 метра, батко Миро я намира на щроп, туп, долу в ъгъла. Аривидерчи, Рома, приятно ми беше. Айде, 1-0. И те завърши матча 1-0 с този гол. Беше много яко, защото отгоре тогава си бяха вече силнички, бяха направили академията. Бяха се събрали, нали, деца и т.н. И беше много готино да ги бием. Абонатчета! Какво да ги правя? Вестник ли да му чета на вратаря? Един път там ги бихме, 6-2 или нещо такова, беше голям резултат. Пак вкарах 2 гола, единия път горе от скобата.
И към тук видях един паяк да взема да го убия и да махна пайжината. И един гол с глава. Аз съм 1,75, гол с глава вкарах. Така, точно я закичих. Така, долу въгълчета. Имам много готини спомени тук. Теж да бъде още по-яко, ако играехме пред пълен стадион, представете ли си? Направо вахте лудницата. Той не се случи. Струва ми се, че София много силно иска да пипне тревата. Само се накланя надолу и се чуди какво е това зеленото нещо. Чак сега видях, че паднал чорапа на София. Там. Ето го чорапчето на София. Сега, естествено, че имаме някакъв план. Аз съм по плановете след като сме дошли тук. Естествено, че отиваме на левия корнер на стадиона. И естествено, че носим одеяло, за да седнем тук. Така. Матео се спал. Заспива. С одеяла да не се отсветят, сега да не мога да ги използвам после. Отдолу ли? Дали? Че възможно е, да. Така те на моите си място. Моите си веят. Представете ли си, когато тренирахме цял живот, деца вика, тук съм прекарал на стадиона, а пък сега с бебетата тук. Колко се е завъртял живота, а? Да. Колко сме пораснали. Аз помня, като си говорихме за това нещо. Да. Да. Винаги сме си представили, че като имаме бебета, ще идваме тук на стадиона, нали? Винаги сме били абсолютно сигурни, че ще са възпитани в спортна среда, така. Защото той си е най-хубавото нещо. Нима гледайте сега мен, нали, че съм станал глиган и т.н. Като и са от грешни решения, които аз взех. Но винаги съм на мнение, че спорта си е най-якото нещо. И е едно от най-важните и ценни неща в живота. Естествено, че си направихме няколко снимки и докато си направим София откърти. Ама той стана време, да, не мога да им се сърдим. Да отим натам да се разходим. Да, одеялата? Ще ги вземем. Я ги оставим така. Единственото лошо на стадиона е, че сянка има единствено на скамейките, навсякъде слънце. И за мен не е проблем. В принцип аз идвах да бягам в 2 часа в най-голямата сега, защото съм пълен мазохист. Ама с бебетата сега не е окей да стоим. О, да. Трябва малко сянка, няма как. Кога ще почнем да идваме, че нямам търпение. Вече можем да почнем да идваме. Обаче и те просто трябва да им постиляме едно одеяло, примерно. Да може един да спи по крем, другия и той все още. Проблема е, че... Аз имах предвид да тренираме, не на пикник. Аз не на пикник. Не е ловче, защото да тренираме, те трябва да могат да стоят поне седнали. Защо да не? Идваме си, единия стои с тях, докато другия примерно тренира, бяга. После се сменя. Трябва да пробваме, не знам. Не мога да кажа, дали ще проработи. Иначе за другото нямам търпение да пораснат малко, да могат да стоят прави, да могат да бягат. Не да бягат, ама да ходят. До година вече. Да, до година лятото ще е. Да могат да ходят така на тревичката, лекичко отвънка, защото не сме цивилизовани хора, сега няма да влезем на терена да ритаме като някакви баши малумниците. И там отстрани, лекичко, да си подаваме топката с Матео. Чакай бе, една с София, къде ми оставаш? И с София, ама тебе те изключвам от картинката. Защо? Защото си освободена по физическо, казал съм ти го 1 милион пъти. Къде ще си подаваш, нали? Давай ми топката да рита, тя те я рита. Какво е ти нещо? Стига, хората ме познават тогава. Не съм чак толкова зле. Ти направо ме изкара, че нищо не мога правя. Не мога да карам, не мога топка да ритам. Не знам какво мога да правя. Можеш, бе. Не знам, че мога. Не можеш, аз вярвам в тебе. Дори и да не можеш нещо, ти ще намериш начин да се справиш. София. Веднага като го оставя и веднага. Къде отиваш да си играеш веднага, господинчо? Опа! При сестра ти или при мене идваш? Опа! Браво! Много хубаво се завъртя тати. Ти какво разбра от стадиона, Матео? Видя ли го въобще? Браво, бе! Господин Мускуле. Айди, изкарай ръката. Браво! Той, защото иска да се завърти наопаки. Ще цъфниш главата, нали знаеш? Добре, остави сестра ти да играе малко, а те стига и взема нещо, което я забавлява сега. Молата. Матео, като те сложим тебе на една гимнастика, ти не искаш да играеш на нея, искаш там, където е София. Много май търсиш вниманието. Ама тя не те отразява много. Игнорирата като цяло. Сега гледай да не ти играе един гол крак. Опа! Ела, насам, тати. Ела, че ще стане фалеско.
Защо ми гледаш така? Моли за помощ. На планк ли стоиш? Да, знам. Да, много хубава камера, нали? Да. Идваш ли към мене? Айде, чакам те. Опа, повърна. Нищо, тате. В даден момент от живота на всички мъже се случва. Какво? Ужас. Да не е лъжа. И на тебе се е случило. Добре, де. Не си ли са напивала те, че чак да повръщаш? Напивала съм се. Чак да повръщаш? Да. О, всяко ще направят БГ мама. Тя е пиянка. Всяка вечер пия. Всяка вечер. Една бутилка вино. Една бутилка вино, да. Разбрахме, че на моминското сте изпили 12 бутилки вино, 9 момичета. Браво! Историята на живота им. Само търсят повод да я разкажат. Не, в момента нищо не съм казала, че я разказваш. Ма казваш една бутилка вино. Да, защото се е нов, както да е. Няма да се обяснявам. Много хубаво си изкарахме, махнахме си главите, направо. Христо Стоичков беше на кораба. Мале, такива работи, такива истории за той моминско, чак на мен ми се искаш да бъда там. Вие какво разказвате? Нищо. Ние си изкарахме прекрасно, искам да ти кажа. Никой не е казал, че сте се изкарали лошо. Ние се Не изкарахме си знаем много момчетата добре. как си изкарахме. Не е нужно да се обясняваме на никой да хвалим всеки един аспект от ергенското, за да ни повярвате. Както разбрахте вчера, съхранихме добре салатка и пилешко и днес имаме също страхотен план за вечеря. Да ви го издам ли? Или да бъде тайна? Кой знае какво ще готвим. Не бе, шегувам се. Ще правим чушки с ориз и кайма. Не сме яли от 2007 такива. Много добре ще се получат, аз ще ги правя естествено. Ти знаеш ли вица за едноръкия готвач? Да, знам го. Добре, да им го разказвам. Не го разказвам. Този път аз ли ще ти казвам какво да правиш или ти ще ми казваш? На мен. Аз на теб? Да. Добре, давай. Си. Аз знам какво трябва да се случи. Мачкам. Правенето на чушки пълнени е едно от най-лесните неща, които може да готвите. Те, че съм убеден, че ще се справя. Какво трябва да правиш? Каймата трябва да се запържи, трябва да се сложи с ориза малко да поври, защото не с кайма, ще го направим все пак. Чушките да ги изтърбушиш, да напълниш с места, в фурната да се изпече и то. Просто много бавно се пълнят тези чушки. Това е проблема. Чукте ли са? Така се прави. Добре, затова е. Трябва да запържиш каймата. Чакай бе, нямаше ли ти да готвиш? Аз сам ще ти казвам. Нямаше ти казвам тогава. Предния път ти ми казва. Добре, През това време аз ще изтърбуша чушките. Чушки, знам от баба ми, най-лесно се търбушат навътре. Защото аз преди дърпах. Какво? Ще ги изтърбушиш навътре, ама ни после трябва да сложим това като капаче. Що? Защото да не изпада с места. Да бе. Кой го слага като капач? Аз цял живот готвя такива чушки, никога не съм го правил. Цял живот готвиш, оле горкия той. Ето, вкарвате навътре, въртите и навсякъде става сенки. Не, шегувам се, бе, професионална работа. И сега и с пръстчете обираш. Това нещо как ще го напълниш, ловче? Там е майсторлъка. Човек, хубаво бе, ама ти ще ги пълниш. С една малка лъжичка, бе, ще стане. Още едно. От тези чушки раждат чушки. Две такива има. Какво е ти? Още една чушка, бе. Днеска намерихме такова, когато ловчето пече чушката за бебетата и вика какво е, бе. Къде я знам аз? Вика дали е нещо опасно. Не, бе, то се личи, че е чушка някаква. Чушка в чушката. Като матрьошка. Ловче, казвам, че правиш глупости. Значи от сега ще да си ги изчистил всичките чушки. Аз всичките изчистих. Добре, ще по-бързо да го свършиш. Ти за къде да бързам? Като да гледам как се влачиш там. Айде, готова работата. Сега да ги измия и да ги сложа някъде в една тала направо. Ще да бъде хубаво да бях извадил талата преди те. Тук ще ги оставя. Няма да им стане. Кръглата стъклената, не? Да. Ето. Готово. Знаеш ли, че май нямаме сол? Сол? Ние винаги като тръгнем да готвим нямаме то и нямаме. По принцип да, да имаме. Готови сме с най-важната задача. Ние ориз имаме ли? Направо ме разбиваш, честно ти казвам. Има ли? Има. Супер. Ще стане работата. Всичко под контрол. Давай, до кога ще чакам? Една чаша ориз приготви. Каква? Червената.
Трябва да те използваш за мярка. Напълния. Ще го за свършено. Майче не трябва. Движи се. Ти сета и зор ми даваш, обаче. Сега трябва да го изплатиш. Не така. С гевгира. С малкия. Гевгир. Чакай, аз мислех, че той е той. Мислил си, дрънци. Обърках се просто. Те са еднакви. Вода искам. 100 мл някъде. 100 мл? Замеря ли или? Мери. Много по. 120. Добре, давай, изливай тук. Не стига, че свърших най-важната задача. Коя е най-важната задача? Да измиеш и да изтърбуш чушките правилно. Седни малко, нищо не виждаш какво да пиш. До кога съм жив да те уча? Възползвай се докато съм тук. Може ли да се възползвам докато си тук да измиеш нещата? Ти не се ли възползваш от това всеки ден? Правя го, да. Сега? Нищо изчакаме. Чакаме и после пълним и... Да. Чакаме да се свари, пълним чушките, пъхаме в фурната и рецептата на Бат Миро е готова. Или на чат GPT. Не на чат GPT. Не е ли? Не. Знам бе, аз си я казах. Добре, днеска ни питали как се прави. И аз си казах, как каймата да запържаш, после ги смесваш с ориза. Ти ни каза ли, че мислиш, че каймата сурова се смесва с ориза? Да. Човек, много съм изгорена. Имаш лукса да съм покрай тебе, да се научиш на тилно и. Ама не се възползваш на макс. Сега ще се възползвам. Я прибери ориза. Давай докато съм жив, защото смесата стана топец. И сега гледай как са пълни. Дай на мен тези. Ще се видим след половин час. Няма бе, човек, гледай какво става. Някой да ме спре. Аз винаги, нали знаеш, че си едно съм на норма. Пълни ги като тагнета, като еклери, като пълнени чушки, като с дърми, не с дърми, сърми. С дърми. Пълним общо взето. Чакай, че тук много ми топли на ръката от форма. Ти той ми пречи, но и ми пречи. Кари ми. Трябва да се дръпна ясно. Тя тая смес ще стигне. Колко стигне? Как те, колко си? Аз да нямам кухи чушки. Няма повече смес, какво да направим? Ама ти пресоваш ли? Какво да правим? Те да пресоваш. Не искам малко, ама чак пък да пресовам. Пресоваш ли? Ти взе сега най-малките чушки и изгледа, че напълни 3, аз взех най-голямата камба. Не спря да се оплакваш, бе, човек, откакто сме почнали. Чига, какво само мърмориш и се оплакваш? Пълни там. Не ги като тагнета. Не ги като теклери. Хубаво е, между другото, смеса много добре. Получава се. Да, трамбое. С направо е като английска туристка на слънчев бряг. Те е разкъсана. Човек направо. Не ти е добре, какво ти става? Трябва по-често да готвиш, да ти казвам. Що? Всеки път, като готвиш, много се забавляваш. Да? Готви по-често тогава. То за тебе нищо не остана. Какво да направиш? Сега няма смес, който стане. Няма, не остана. Много малко ориз, но нищо, те пак месо повече. Да няма го пълни. Тук ориза не е готов. Отчити ти нещо дрънчи. Вика, няма да я излагам да кажа. Не мога с тебе. Готов също. Сега тук сложи малко вода. Пъха и да са... Една чаша? Да има там малко вода просто. Още малко трябва. Даже е много. Много ли? Не обера ли малко? Не дей да обираш, слагай във фурната. На второто или на третото? Те е добре. На най-долното е? Добре. Добре ли? Да. Мачкам. Дигни ги горе. Значи... Да те сцепя. Дигни, ела да го дигнеш сега ти категорично. Ела да го дигнеш сега ти. Готова работата. Ти мина до главата. Бах ти трактора. Сега се включваме. Магията на монтажа. Искаш и мислята и да става и в реалния живот. Всеки път забравям. Да видим кое е станало така. Ела да хвърлиш едно око. Да. Ще ядеш ли? Да. Нали нямаш? Много вкусно. Няма внимание.
защото много пари. Много пари, виждам аз. Ги верня съм, като ги изчакам, аз съм толкова сгорен. Виж, служи си студено кисело мляко и ще стине. Някой мисли с главата си. Обаче го отвори. Голяма си аматьорка, значи с 1000 пъти съм ми казал, млякото са клати, после го отваряш. Имаме голям проблем всеки път, като ядем мусака или нещо такова. Той винаги първо разклаща млякото и го прави гадно такова разбито. Не се обяснявай какво прави. И така си залива яденето, а пък аз и така. Давай. Още? Да. А пък аз не го разбивам, го отварям и така се сипвам. Мен те ми е по-глъчно някакси. Добре стана, наистина. Да, много супер. Тя сурова беше добре сместа, камо ли и сега. Ето, че можем да готвим и други неща, не само мусака, както казват повечето хора. Не бе, защото всеки път, като снимаме влог, нали, какво готвим и се мусака, наистина. Че път даже рядко готвим мусака, много рядко. Да, 2 пъти сме снимали просто какво готвим, 2 пъти е мусака, разбереш. Заедно, когато сме снимали. Ето сега направихме и чушки, които сега ще си издумкам сладичко. Само за пред камерата сложих една, после ще изям още едно. Айде.